В това видео отидохме до Козани, Гърция, за да тестваме машините из високите планински райони, но проблемите започнаха още от начало. Гумите се пукаха, хотелът беше съмнителен, а накрая заседнахме високо в планината в дълбок сняг. Разбира се, решихме да го направим още по-интересно, като качим нашия оператор върху УТВ-то и, меко казано, го накарахме да изцапа гащите. Намираме се в град Козани, което е доста готин град. Аз въобще не очаквах, мислихме, че ще е някакво село, но е много готино. Тук е центърчето. Вчера пристигнахме доста късно отново. Хапнахме в едно забутано ресторанче. Също така всички бяхме супер изненадани, даже щастливи от хотела, като влезнахме в рецепцията, защото хотелът се намира точно в центъра на града. Рецепцията изглеждаше много така приветлива, много нова, всичко беше прекрасно, докато не си стигнахме в стаите. Не са мизерни, но въобще контраста от стаята и рецепцията е съвсем различна. След това, като излезнахме за ресторанта, видяхме страничната фасада на хотела, която изглежда повече на затвор, отколкото на хотел. Докато давахме газ, стана неочаквана беля. Оказва се, че проблема не е гумата, не е спука на гумата, ами е спука на джантата. Това се случва, защото предните гуми мятат камъчета на задните и той не си е сложил, ние не сме сложили по-скоро калбрани на носачите, които да спират тия камъчета, и сега те влизат в джантата, почват да дерат джантата и апарата се заклещват и малко по малко джантата се пука. Сега трябва да я свалим джантата с гумата, да не мажеме с поксипол, винаги си носете поксипол, спасява такива ситуации, да го изчакаме да изсъхне и да се молиме, че дупката ще се запълни. Така, ето ги двете. Малко ръждиви, малко кални, но важното е ефикасни. Понеже ни мързи да дигаме машината и да я обръщаме, сега ще приложим законите на физиката. Ще изкантариме с дясната гума нагоре, за да увисне предна лява и задна дясна. Тежестта я пренасяме на предна лява и задна дясна се издига във въздуха. Сега мешаме поксипола и започваме да го нанасяме върху джантата. Там, където е спукано. Преди това хубаво почистихме. Нанасяме. Сега слагаме мрежа, да има за основа да държи като кофраж и арматура. И сега отгоре замазваме. Ще ползваме абсолютно подръчни материали. Сега надуваме и ще видим дали сме свършили работа. Докато оправяме тази джанта, изникна проблем с другата машина. Господине, какво стана тук? Малка авария с джантата, сега ще се опитаме да я оправим. Ама, какво и стана? Какво чукаш? Айде! Само снимете, само един как държи цялото. Чеца! Как стива? Бегай, бе, Влади! Чакай! Бегай, бе! Бата, че го пуснем! Че го пуснем! Я го пуснете всички да видим дали ще седи само. Ще го да съм да! Да, му турим една клетка само. Чакайте поне да сложи гумата, не е ли по-добре? Не бе, не го пускай го. Да няма продукта, няма да получиш. Кой колко може. И по принцип, знаеш какво? Не се впускай, бе! Ще му чупиш огледалото. Жор, стига толкова, ти звучи си.
It was at this moment that he knew. He fucked up. Понеже от вчера цялата група се караме с Дунката. С Дунката, който е нашия оператор и искаме клипа, който ще направи да е повече от 20 минути. Той твърдо настоява, че не трябва да е повече от 20 минути. Затова сега сме му измислили едно наказание. Ще го качиме при най-бързия от групата. Пак ли аз, бе? Да, на тавана, да се повози малко отгоре, да му изветрее малко главата и да направи клипа по-дълъг. Давай камерата сега. Чакаме! Чакай камерата! Чакай много резко тавата, бе! Тъжаците! Не ти те я пак! Аз не казах, че не искам при него! Не искам при Доро, бе! Еги кланите! Дай коланите! Моля ти събират и донесох не много бързо, чули бе, не ме игнорирай! Брат, аз си я се дърпам, все ще ме хватете некъде! Санди, аз се качай върху него! А така! Това е за брежката! Как е горе? Няма, клипа браче е 40 минути, няма проблеми. Само ме звънете. Не забравяй да се абонираш за канала ни, защото следващите видеа ще бъдат още по-скандални. Дунка, колко минути ще е клипа? Брат, колкото искате толкова ще е клипа, няма проблем. Само ме сваляте от това, моля ви се. Как беше, бе? Виждаш ли сълзата в дясното ми око? Пате, това последното направо... Не знам... Какво, бе? Бата, не знам, аз не бих се качил. Верно не, аз се чудя що. Аз не бих се качил. И така, след като дадохме урок на Дунката за клиповете, е време да дадем газ на УТВ-тата в гората. Сме това каране. От почелото. Нещо ма... Какво стана с тази навигация с този таблет? Предава се стойката. И сега какво ще я правим? Свински опашки или тело оправят всички проблеми. Обаче това не е добре. Кое? Да. И на къде сме тръгнали? Още много нагоре, бе. Май. Не е добре, момчета и момичета. Щом тук долу на ниското има толкова сняг, значи горе ще е ужас. А проблема какъв е? Че сме с гуми за мъгла. Проблема е, снимай гумите да видиш, какви са ни гумите. Тия са... Това са гуми за рали. Тук в Гърция, понеже пътищата са такива много хубави и не слагаме гуми с големи грайфери, защото да може повече да се парзаляме, обаче като има сняг е голям проблем. Thank you.
си да караш такива яки машини, цъкай на първия линк в биото. Не знам. Аз не знам и ние дали ще можем. Не знам и ние дали ще можем. Това беше. Напред не може повече. И назад не може. Зайби, дай се окопам. Ние се окопахме вече. И са? Това още снима обаче. Супер! Дай да им звъннем да кажем да не идват. Някакъв друг път с фанали. Не, точно там дойдохме. Да, кажи им да спират там. Ало! Спрете там! Върнете малко назад да мога да ни видите. Върнете малко назад, бате, ние тръгнахме нагоре към върха и закъсахме. И какво да направим сега? Ви спрете там на поляната. Ще мога да ни видите къде сме. Бате, не те разбирам. Върнете се на поляната и изчакайте. Сега ще се мъчиме с Дунката да се оправиме. Закъсахме в снега, айде. Дунка, какво правим сега? Принципно разчитах ти да кажеш какво правим. Аз ще кажа, имаме лебедка. За някакви дървета ли ще го връзнат? Ще го дръпнем малко напред да излезне. Да излезне от потъналото. И оттам назад с газ. Какво газ направи? С лебед? Напред да излезе от дупката. Излиза! Дай пак да го мъчим с лебедката и толкова път по-резко да излезеш. Давай насам! Аз съм попал в ваятата, гледката. Нямам какво направя, трябва да пусна нагоре и една задна да вкарам с газ. Вариант няма. Стига! След един час опити да се измъкнем от снега сами, момчетата решиха да дойдат с другата машина, за да помогнат, но за сметка на това и те затънаха. Що дойдохте, бе? Дойдохме, защото Жоро закъса. Виждате колко е дълбок снега. Погледни, дай един кадър да види. Така като гледам, ние легнахме по корем и ще се бедства взаимно. Групово. Секса ще е групов. Давай, ще в момента Жоро се опитва да се измъкне от ония сняг там, за да стигне до ета машина, която още не знаем дали ще успеем да изправим, защото е много дълга. Тук няма много място за обръщане, ама ще разберем. Трябва да се дръпна леко напред, за да дам назад, да се откопае малко. Сега
Идеята е, защото това с дървото горе не се получи, да вържеме двете от едно за друго и Жоро да изтегли марш. Жоро! Дръпни твоята лебедка, малко да дърпа с него. Беше права гума и това не става. Трябва да видиш, а там и тръгва. Няма мога назад да върна. От тебе затваряш ките и... Добре, дай броя назад. Направо на следващата серпентина е там. Да. След яко опъване на лебедки и много бутане, най-накрая успяхме да изкараме машините от дълбокия сняг. Взехме следното решение да, след като слизахме надолу, да се качиме с всичките машини да ги затънеме и да оставим жените да решат проблема. Да бутат. Да, да видят какво ни е на нас да гледаме деца, да видят какво ни е да вършиме женската работа. Малко те да повършат мъжката работа. Не те разбрах, аз извинявай. Аз ще си говорим, Нищо не разбрах. после ще си говорим, да? Много е важно да не спираш видеото тук нататък. От тук официално не може да се мине. Ние не можем, защото гумите, пак казваме, са ни на галош. неподготвени за този сняг. Коментар? Няма. Няма да оцелеме. Тук ще умрем или с печките. И това е. Сега преизчисляваме трака, така че да минаваме по-ниско, да не ходим нагоре по върховете, където има толкова много сняг. Пускайте най-близката кръчма на навигацията и да ходим. Жените една работа имаха тук да помпат гумата и пак ние трябва да се оправяме. Виж ти релеф. Да. 1700 и надолу. Еми хубаво, давай тук. Не знам дали ще стане, ама това не е последния вариант. Не бе, защо? А защо да се върнем от тук по трака, където тръгнахме и долу да се събират пътищата към селото? Ние сме тук. На Самако. Ето тук се връщаме. Фактически е тук да фанем то. Ние тия всичките тук ги провахме. С изключение на то. Той е нагоре отива. Айде да я фанем то. Фащаме, слизаме към селото и там мислиме какво ще правим. Асфалт. И там бутех автото. Манджа и после ставаме Формула 1. Y'all think too small, I got big dreams. You just starting, I'm way ahead at the end scenes. Started reading and dodging all of the quick schemes. Money like your Spotify, boy, I got 10 streams. And I'm still looking for more. My people, they got a soar, I'm putting that on the Lord. Ain't accepting, ignore, just kicking down all the doors. Guarantee you, boy, if I ask for it, it's gotta be real. Ние бяхме Луди глави, цъкни тук, за да видиш предишното видео.